Здравейте на всички в YouTube, на тези, които ме следват в YouTube. Днеска реших да направя едно видео за тези електрически клещи, така наречените Lyman Pliers на Knipex с модел номер 09-12-240. След като ги получих на 1 декември 2025 година, искам да направя едно видео за това колко са се износили за близо 2 месеца и 10 дни. Само да уточня, свързах се с Knipex, Германия. Имахме така не много дълга кореспонденция. Помолиха ме да им изпратя видео за това в какво състояние са клещите и ме увериха, че ще ми изпратят нов чифт безплатно, който вече очаквам. Бях поръчал от Amazon.de едни диагонални резачки и едни нов модел Needle Nose Combination Pliers се водят с модел 0822 185 е дължината на клещите и тези диагонални резачки са с леко изкривена глава. Тук 12 градуса имат наклон, но 3 пъти от Amazon.de ми изпращаха празен плик. На третия път аз отказах да приема плика и те канцелираха моята поръчка и обещаха, че ще ми възстановят парите. За едни от клещите вече ги получих, очаквам втората сума. Така че скоро няма да правя видео с нови модели на Knipex, освен ако получа тук тези дни новия модел. Новия реплейсмента, така да се каже, замяната на този. Сега да покажа, извинявам се, да покажа за кой иде реч. Като уточня пак отново, че съм рязал такива кабели, които са за противопожарно известяване, такива малко по-сериозни свински опашки, кабелчета такива най-нормални и това е стоманена проволока, която е с диаметър може би около 2 мм и половина или 3, не знам точно, мисля, че е 2,5. За кой иде реч? Knipex това е също поръчано от Amazon.de и доставено тук на моя адрес на 1 декември 2025 година. Днеска сме 10 февруари и клещите са в това състояние. Не съм рязал нито пирони с тях. Един единствен път отрязах един по-привид. Използвам ги тази опция тук, Fish Tape Puller, да правя такива връзки, да усуквам кабели, да режа такива кабели, тая проволока стоманената и нещо от типа на тези заземяващи кабели. Тук те са от предишните видеа, трябва да знаете, 8 мм в диаметър беше. Един или два пъти съм рязал такива кабели. Нито съм рязал пирони, нито съм рязал скрута с тези клещи. Значи като ми трябва да режа пирони или клещи, или скрута, винчета, ето го
главният участник. Това режи без никакво усилие и е по-евтино от този Knipex. Така че надявам се тук тези дни, може би до края на седмицата или в началото на другата седмица, да получа от Knipex замяната на тези клещи. Нищо не казаха, значи имам имейли от тях, нищо не казаха, трябва ли да изпращам тези клещи там при тях, да ги изследват, да видят къде им е грешката, но ще видим. Като дойдат, гледай какво става. Това са клещи за 45 паунда. В България ги гледах, 70 евро ми искат. Пак може да ги използва човек, нали? В смисъл, фащаш, режи си, нали, няма проблеми. Даре, ама има едно прескачане тук, защото това нещо ми се струва, че самия ривет отвътре нещо има, някаква шупла ли има, какво има, не знам. Има едно прескачане. Тук като ги натиснеш, се застават, нали? Но като тръгнеш да режеш, едно приплъзване, прескачане има, което ме съмнява, че ще изкарат дълго време. Така че за сега спирам тяхната употреба и влизат в действие те обикновените 03-02-200. Защото ако решат да кажат, че искат да им ги върна, да са в състоянието, в което им пратих видеоклиповете. 2 видеоклипа съм им изпратил късички такива по имейл. Да видим какво ще стане. Това е, приятели, за сега. Споделяйте видеята, харесвайте ги, ударите им по един лайк, дизлайк, коментирайте и ще се видим в следващото видео. Благодаря за вниманието.